толкова много имейли сте ми изпратили и продължавате да ми изпращате всяка минута буквално, че вече хранилището ми в Google е пълно. Тоест, или трябва да изтрия някакви стари имейли, или трябва да си платя, за да имам още място. Някога чували ли сте някой да плаща за Gmail? Аз не. И не мисля да бъда първия. Успокойте се малко, прекалявате. И между другото, пак хората продължават да пишат. Как може да си толкова карен със собствените си последователи? Не ти ли е гадно да ги хейтиш, маняк? Слушай. Да, наистина в някои ситуации може би съм малко крайен с базиците си, но със сигурност ви казвам истината. Може да я казвам по някакъв много гаден начин, но пък е истината. Така че или ме слушате и си поправяте грешката, като ви кажа, или мрънкате долу в коментарите. Много гадно ми стана, че ме нахейти рисунката. Вие бебите ли сте, маняк? Или си оправяте арта, или не го пращате просто. Я се стегнете малко. Нека започваме. Бебето бе. Добре, доста креативен един бъка. Така, самурайския меч е тук, добре. Не пуша цигари обаче, тук се объркал, не го промотирам това нещо. Водата, супер. Добре, готин е ти, да, харесвам. Ванката, BG Gaming. Как си те представям в бъдещето? Защо с цигари, бе, маняк? Защо слагате цигара, не пуша цигари? Знам откъде ви дойде на калато и нещо. И тия макарони трябва да си ги направя пак, маняк, много са яки. Огнян Арнолдов. Как е възможно изобщо да ти трепери ръката толкова, че устата да я направиш на стъпала? Вики Георгиева. Здравей, сенсей. Пращам ти моята картона. Добре, чакай да отворим някой вълк. Ей, този е идеален. Вижте този вълк. Вълк, който е Гуфи, и това е вълк. Вълк. Вълк Гуфи, вълк. Вълк. Ники Кирев. Измислих си го. Казва се Петко. Не знам Петко къде си бръхнал с едната ръка, обаче да я извади от там. Можеш да не го пишеш това нещо, че се казва Петко с надписи, с стрелкичка, която показва къде е Петко. Разбрах вече, че е Петко. Защо лицето му изглежда си едно, че е штора? Мариан Гушев. На 30 години съм и по принцип изобщо не рисувам, но се напънах за хейта. Сега отивам да си поръчам нещо от сайта на Сенсия. Направи го и ти. Хайде, не се притеснявай, просто цъкни. Долу линка. Купи си нещо и всички сме доволни. Братан, защо на квадратчетата обаче? Стига с тия квадрат. Данко, долна ттт. Час по математика. Не знам защо ме излага, тъй като ясно се вижда тук, че това е учебник по литература. Според мен по-добре се върне на литературата. Мисля, че Люфи би се чувствал много обиден. Ники Кирев, това си ти. Не, това не съм аз. Не съм чак толкова грозен. Мариан Василев. И резюме. Не. Това е Тенго маска, т.е. маска като тази, която е на профилната ми снимка и бих казал, че си я направил окей. За малко. За малко да ме фанете за мило. Тук според мен си ударил клавиатурата, като си писал името. Престраших се да рисувам хора. Така, да, очевидно това трябва да е Люфи. Това, което аз бих променил в тази ситуация, е шапката. Прекалено е малка. Как му се събира изобщо главата в тази шапка? Не става така, освен ако няма мозък на орехче, няма как да влезе в тази шапка. Сенсея е смаш. Благодаря. Саски рисунчица. Пращаме за 8 път. Добре, най-после на 8 път имаш късмет, защото няма да отворя. Hex Gaming 2020. Оф, ко ми става, маняк. Току-що пих кафе, за кой ми се спи толкова много. Така, няма да оценя и трите рисунки, защото по една имате право на видео. Това какво за Бога трябва да е? Аха. Канеки, може би. Канеки, който се бърка в устата и е крив с чупени ръце и са го ударили с чук поне 20 на пъти. Виктор Иванов, кефилите. Не. Защо е провогален целия? Сложил си рамка, която е провогална. Целият лист е провъгален. Тялото на Санджи е провъгално. Врата му е провъгален. Главата му е провъгална. Мисля, че обичаш провъгалници. Цветомир Дяков. Тук има нещо грешно, но не мога да определя какво. Не е едно. По принцип Канеки не е толкова широк. Не е толкова як. Ти си го направил се едно, че е кабум, брат. Второ, главата му е нещо прекалено голяма също. Не е съразмерна с краката. Виж надолу колко
малка талия краченца съм направил и колко тънка ръчичка. И изведнъж отгоре е те като гардероб и голата му е като на Мегалон. Крал е крал. Ко си крал? Макаши сенсей? Той трябва да е, да. Акане суми. Нещо по-различно от Гуф. Братле. Сиамчето. Тюнели. Допър. Аран Камберчев. Гигачат. Антон, късмет с пането. Това е яко маняк. Костана бе маняк. Какви са ти с работа? Ами добре, даже много макив. Милица Георгиева ми е изпратила неща, които въобще нито едно от тях не е. В смисъл, тук го е подписал някакъв японец. Това дори не е подписано, но знам, че не е нейно. И някаква рисунка на Луна Гардън. Поне се опитайте някак си да го скриете, разбирате ли, да го извъртите по такъв начин, че да си помисля, че и вашето. Ти го правиш толкова очевидно, че аз трябва да съм с мозъка на шимпанзе, че да ми осъзная за какво става въпрос. Толкова ли ма подценявате? Красимира Тишевишка. Тишевишка. Тая ръка нещо е ухапана от пчела, предполагам. Ей, тук така ти е проблема. Виж, трябва малко да я скъсиш. Нарасайте тия потилси, дето ги даваха там по 300 кг, дето са. Някой от тях може да има така ръка, да. Мартин Чалъков, в час по изобразително. Госпожата ми писа 6. Не знам с каква кълви ти е писала 6, пред мен е отбила номера просто. Така да си, ай, там да са кефи лапито. Тая шапка отново е прекалено малка. Виж само, моля да се погледни колко му е голяма главата на Луфи и как, каква шапка са му сложил ти. Мислете малко като ги правите те с работи, брат. Просто ги рисувате и не мислите нищо. Тилян Славчев. Пак съм аз. Да знам кой си изобщо и кога се появявал, но добре. Не, не, вие нещо имате някакъв проблем с тия култура. Как? Така ли ги правите, бе, братле? Това, което трябва да правите е като се наумите, че правите някоя линия, да я започнете от началото до края, без да спирате. Изглежда се едно, че имате закачен пасатор за ръката просто. Мартин Александров. SSYPD. Ей, всякакъв изолана се запечатва. Всичко се запечатва. Нямам право на грешка. Унур. Задър Сенсей. Това е моята рисунка. Какво за буга е това изобщо? Какво е това? Даниел Балтиев. Това, което е огромен проблем в FoyArt, братле, е, че пропорцията на тялото не е правилна. Вижте, сега ще ви отворя, понеже всеки път ви прекан за тия пропорции и не ви го показвам. Вижте сега. Body Proportions Drawing. Пишете в Google. Мисля, че виждате как изглежда тялото и какви са му пропорциите. Вижда се колко ти е дълъг крака спрямо главата. Той крак според вас спазва ли ги тия пропорции? Вижте. Не. Не, не ги спазва. Виж, то са лечи от 500 км, че не ги спазва. Алекс, дай съвети или просто я нахейти. Значи, няма да коментирам просто качеството на този Луфи. Бих го нарекал едно стабилно 2 от 10 в най-добрия случай. Обаче пак шапката отново, същия филм. Как ще се събери тая глава? Гледай, тя е двойно по-голяма от шапка, маняк. Мога да сложа две такива шапки на главата му. Никола Василев, сенсей е як. Благодаря. Привет, маняк. Как можеш да объркаш Патрик? Всички герои, как се бърка Патрик? Виж го как изглежда, гледай. Виж. Как го бъркаш? Той е супер симпъл за рисуване. Гледай, какво си направил с него? Съм му разказал играта. Тараторчо 6996. Нарисувахте. Не, не приличам на това, съжалявам. Не! Защо си приличам толкова множество? Кристиан Иванов Ги. Искаш да ми кажеш, че просто си нарисувал свитък обграден със сенки. Защо? Г. Иванова. Рисунка на ПР. Не знам кой е ПР, ама вече съжалявам, че му видях рисунката. Румен Кожухаров. Един бърз технически завет за всички. Когато правите нещо в штрихи, винаги штрихите да бъдат в една посока. Не е така, маняка просто решил е, че първо му се драска на тая страна, после му се е драскал на тая, после... Не! Денислав Йолов. Сега Итачи е завършен. Знаете ли на кое ми прилича Итачи в тази ситуация? Ще ви демонстрирам просто със снимка, която ще излезе на екрана. Сега. Ива Гюрова. Просто не беше скучно и се надрасках нещо. Ей така. Искаш да ми кажеш, че избра да нарисуваш свещ. От всичките неща в вселената, които можеш да нарисуваш, ти избра свещ. Никой не гледа свещ и не си казва, а, ще я нарисувам.
Николай AQW. Бих сложил по-изразени контури, защото така малко се смесва с листа, но това си е твой избор. 10 метрова. Оригинала пасти да яде. А, да. Това е една от моите картини на Горгона Медуза, която бих искал чисто казвам да прерисувам, защото мога да я направя много по-добра сега. Като за опит да я направиш, е добре. И до там. Бонго Мод. Финиас има 10 плочки вратле. Никога не съм знал, че под тениската изглежда така. В смисъл, можех да го предположа така, сега като гледам тениската. Наистина е възможно да се събере цялото това толовище отдолу. Явно след всеки експеримент, дето са справили, Финиас е ходил в гаража и обръщал штанги. Милен Христо, този път я кръстих бъркан мозък. Прав си да, доста се обърках, като го видях това нещо. Георги Николов, много поздрави от Пава Пенка. Той е настрани, чакай. Какво видях току-що? Росен Айвазов. Добре ли е? Всичко друго освен добре е. Изпрете да ползвате хартия на квадратчета. Често казвам тая, дето е на редове, е по-добре от тая. Въпреки, че и не я мраза. Делян Шопов. Тачи. Братан, ти това с който кописът си го очертал. Най-дебелия възможен, който има в комплекта тебе. Тя гледа и то в контура е по-добре от ръката ми. Симона Величкова. Първия път, когато рисувам електронно. На телефона. С пръсти. Той нещо си го направил на телефон с пръсти, маляк. Рисунката не е кой знае какво, но самия факт, че се я направила по този начин, просто вау. Аз не мога да събера един пръст на телефона си. А Челия Мустафова. Защо така? Как си го надраскала през лицето от нищо? Защо? Никола Киров. Да. Със сигурност ще повярвам, че тая рисунка е твоята. Да. Без никакъв подпис. Изглежда брутално яко наистина, обаче просто до всякато съм гледал Никола Киров какви неща ми е пращал, защото му помня името. Малко няма нищо общо с това. Освен да си дръпнал за една седмица с година напред, не знам. Да не беда пътуваш във времето, Никола, какво правиш? Не, просто се опита да ме излъжиш. Обаче това е невъзможно. Самуел Карайванов. Това си ти. Поне си ми направил носа по-малък. Благодаря за което. И можеш да не пишеш отгоре сенсей с главни букви, за да се разбере, че съм аз. Димитър Русев. Виждам, че си практикувал пропорциите, обаче какво е това, маняк? Това как би избра пък точно това да го практикуваш? То на този тяло ще му трябва чекракчия след тези упражнения. LVA. Здравей, сенсей. Синът ми ти е голям фен и ти праща няколко свои картини. С молба да му кажеш къде бърка при рисуването. Поздрави, Ива и Тео. Как да го нахейта сега твой детенция, маняк сега? Стига бе, човек. Много мраза така, като ми пише някоя майка такова добричко и аз трябва да нахейта детето и да го направя на вестинки. Също с няма да се наложи, май. Защото за 10 годишен маняк, доста добри се справяш. Аз на 19 можех да рисувам така. Ленко Спирински. Казва Тора трябва да е това от Tokyo Revengers, обаче по-скоро ми прилича на блъснат от мотора. Марго Тенева. Това си ти в бъдеще. Как па го реши? Защо? Защо? Мелиса Исталянова. Така, от цялото място в стаята, където можеш да си снимаш рисунката, избра точно това, което е, ама на кантар да бъде върху слънцето, разбираш ли? Опаче е във сянка. Снимайте си рисунките правилно, на светло, без сенки. Колкото до рисунката, окей. Стефана Георгиева. Задъра сенсия, пих много вода, докато я правих. Ще трябва да пиеш още. Таниел Донев. А, това не е ли? Сид Руто. Сид Руто Узумаки. Станислав Павлинов. Send from my iPhone. Флексваш ми, ага. Добре си ми тъмисля. Има върху какво да се работи, особено върху кръговете, защото какъв е този кръг, бе, маня? Кажи ми, моля ти, зато е най-лесно нещо. Просто взимаш перегел и го правиш. Виктор Иванов. Виктор Иванов е тежък син. Ели Мишоната. Бях в слънчоглед. Така, това трябва да съм аз в всякакъв вид. Всички мимови, които съществуват, са зад мене. Кеф има често казвам на този арт, то доста бих казал. Естествено има кога да се прави. Приятно съм и не е чак толкова голям. Спрете, моля ви се, защо го правите така? Той е шибана камба, гледай, той като някоя круша. Тария Соколова. Еми рисувам от една година, кажи дали е добре. Благодаря на Тария, че ми изпрати рисунката на Биво. Иво Кочев. О, не. Не. Какво е това беби тук изобщо? Правито и беби тук. Байри 100. Как е за част от рисунката, използвам въглене. Бих казал, че е доста интересна тази рисунка. Това май е от Бързърк, така като гледам. Интересна е, да. Малко може би трябваше да довършиш надолу тази сграда, но и така става. Валентин Иванов, генгста. Знаех си просто, знаех си, че ще го покажа без да искам и някой ще го отреже.
И да, ето и резултата. Веднага се случи. Много бързо се случи. PCBG. Малко стил Пикасо. Няма нищо общо с Пикасо със сигурност, но опитава се поне. Алекс Пеев. Луфи. О, не е маняк. Не е, не е, защо? Как го реши това, че е правилно, е маняк? Моля ти се, дете, изгори я просто. Фания я изгори пред мен. Давай, искам сято и нещо да се превърне в видео на живо, което просто я изгаряш. Анелия Малова 4. Луфи с мустак. Сериозно ли? Devil Angel. Всичко е наред, освен хартията, да. Хартията може да я изгориш директно. И да си купиш нова. Пято да я скицни. Не ти давка. Станислава Адамова. Всеки път знам, че това ще се случи и въпреки това продължавам да ги правя тия неща. Илиан Ярославов. Той е какаш, малко повече прилича на какаш от предния, който по-скоро беше макаш, отколкото какаш. Имаме напредък. Грета Мачарова. Ей, о, Грета. 11 от 10. Даниел Донев. Класика. Когато се чудиш какъв фон да сложиш, просто слагаш нощно небе със звезди. И Гуфи отпреде. FXT Dark. Здравей, пак съм аз, но този път с пребит какаш. Точно така, прав си. Наистина е пребит какаш. И какви са тия? Лешпери отстрани, е маняк. Който и кой има такива уши? Делян Шопов. Рисувам от днес. Реши това да бъде първата ти рисунка. Наистина ли? Нали осъзнаеш, че този момент ще го помниш цял живот? Ще помниш облещена уста, която са плюнч. Bark Dog. Сенсей. Много съжалявам. Чакай малко, чакай. Никога не съм се правил устата по този начин. Няма шанс да съм го правил той. Траян Емилов, нахейти ме. Абсолютно съм убеден, че това е нарочно. Ще те убия. Зекс Сур. Не съм много хубав, ама се опитах. Значи ако някой еднорог се изтропа, си представям абсолютно същото лайно. Жорж Станчев. Спрете да слагате тия тъпи надписи отгоре, моля се. Николай Дианов. Ако не мина хейт рисунката, която правих 1 час и 20 минути, ще ти изпратя черни нюнчи. Ха-ха. Доста добра заплаха, наистина. Честно казано, можеш да се постараеш. Можеш да се постараеш малко повече. Мисля, че нюнчите няма да помогнат. Само споделям. Но айде все пак от мен да минеш една хейта. Ако не беше написал Неймар на тениската, никога нямаше да разбера, че това е Неймар. Кристиан Михайлов. Колко след един ден в Люлен? Какви са тия уши, бе, маняк? Стига си им прави ушите толкова големи, той е като маймуна. Николай Пачев. Гигастич. Това не е гигастич, това е гейстич. Тихомир Линков. Моля, оцени рисунката върху нокът. Ти шо, пиралото се занимаваш, бе? Намери си някой друго хоби, примерно да бият в лицето, не знам. Дилян Славчев. Как е за една годиша? Значи това нещо, ако ти е отнело повече от 10 минути, трябва да влезеш в затвора. Face Donna Hint. Опитах се да те нарисувам. Бро, what the fuck? Какво общо имам с това? Мартин Александров. Това най-три на кое ми прилича много на тая. Ей, тая рисунка на Саски. Само че Юги версията. Калян Миращийски. Вау, страхотно. Митко, колкото и да се опитвам да го сканирам и да го разбера, не мога. Наистина, нищо не фащам. Ясномила Милишева. Част по география. Този път наистина не мога излага. Тук пише околна среда да ръбра. Наистина е част по география. И бум, отясно, това каквото и да е то. И тук изведнъж смърт със сърчице. Днешните деца са много объркани наистина. Ние като бяхме в училище, просто рисувахме някакви сещащи са какви работи по тетрадките и това беше. Гол, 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 гол. Защо всичко е толкова червено, е маняк? Какви са тия филтри, дето ползваш на телефона си? Те ще ти паднат очите, бе мой. Росен Айвазов. Тия видеа по принцип са за да реагирам на рисунките ви. Ние на грозните ти пръсти махни ги от камерата. Жоро, Жоро. Той мисля, че съм го казал в предишни видеа. Докато не се научите да рисувате правилно лицето, моля ви се, не рисувайте две лица едновременно. Той са Суске и Каруто. Виктория Урукова. Вчера пратих една рисунка. Ето и още няколко. Може ли да ги върнеш? Не искам повече, не ми пращай още няколко. Георги Добрев. Мустанг на 18 милиона, турбо с добавени 4 етажа. Каквото и да означава това.
Да, със сигурност десните деца не мога да ги разбера изобщо. Нормално, като се замисля по цял ден, гледат чекиеца, някакви други там изпардяли мозъци, какво да се случи с тях? Няма как. Даная Добровска, това е моя стил на рисуване. Не може просто да нарисуваш нещо с такива очи и да го наречиш стил на рисуване. Няма такъв стил на рисуване. The Human Hunter. Той е маняк, има малко брукав в кото. Забършил. Огнян Кордо. Малко рисунки от мен и сестра ми. Добре, това е Васил Левски. Не искам да кажа нищо лошо за него. Обаче се го превърнал в Стив. Никола Радилов. От чеченеца и сина му. Дори чеченеца казва да се абонирате за Сенсей Лайпите. Това мисля, че е знак да го направите. Хайде. Ванко Бе. Опитал се да нарисуваш макаши с щупен врат, нали? И защо листа ти прилича на тава? Вижте го как е огъна такова като трава целия лист, какво си правил с него? Ивет Иванова, в час по изобразително. Изгониха те от часа, нали? И аз бил го направил. Ралица Събева, какво мога да подобря? Ами Ралица, често казано, се справиш много добре. Не знам какво мога да ти кажа в тази ситуация. Може би контурите могат да бъдат малко по-интересни. Коки Димитров, сенсей е круасан. Ти пак как го реши? Маняка ходи с маркерите на артина на училище, бе, брат. С какво ги носиш, бе, човек? Ти нещо на... То ако го сложа в раницата и половината раница няма мога да я напълна с нищо повече. Здравко Бомбата. Денджи Штилката, нали? Огнян Кордо. Да нос спиш. Мартин Христов. Така изглежда твоя Люфи, да. Коки Вито Геймс. Отново Денджи Штилката. БГ, рисувах я на телефона. Тогава аз разбирам, че на телефона, ама изтръпнах като го видях. Виктория Орукова. Беше ми скучно и просто рисувах. Другия път, че не пробваш примерно да играеш малко тенис на маса. Рая Стойкова. Като заетачи е доста добре. Само не знам защо не го довършиш. Изпращайте ми някакви рисунки с сенки, с цвят, с нещо. Който и ся. Симона Величкова. Васил Левски. Така, това е много сериозен чит код, като ми изпратите някоя важна българска личност, с която трябва да се гордеем, защото не мога да е на хейта. Асен Колев. Я кажи как се справих с този Сасгей. Ко? Сасгей. Сериозно ли? Мартинов О7 Games Киргия. Не можа да я изпратиш по-размазана, така ли? Каква е тая ръка на Зоро? Какво е това нещо? Тя е като... Тя е все едно изсъхнала такова. Все едно са му изпили всичката вода от тялото и останала само кожа. И си купи нов телефон. Предполагам, че ползваше и такъв. Ивет Бояджиева. Хей, сенпайчо, дади. Християн Стоянов. Всичко лошо, което съм казвал за Люфи в една рисунка беше това. Александра Колева. Ето още едно хубаво изкуство. Къде е то? Кики Ферет. Това трябва да съм аз. Сериозно ли си объркала едната ми гърда и после си я поправила с коректор? Този коректор трябва да го използваш направо в цялата рисунка, според мен. Антония Димчева. Значи от тая рисунка единственото нещо, което ми харесва е фона. Доста добре са прерати цветовете. Не знам на късмет ли е било това и нещо, не знам как се е случило, но фона е окей. Fun Time Studio. Не знам колко фън тайм е било да нарисуваш това нещо. Аз ако го нарисувам, после ще оплача сега. Митко Атанасов. Избери една рисунка. Ка първата нещо, ама и не е моята. Втората, едва ме виждам от големия ти пръст, който закрива половината камера. Първата ще е. Косю Тонев. Феникс. По-скоро ми прилича на някоя кокошка от сила, ама добре. Дари Димитрова. Запознайте се с Сенсей Тейт. Хората, които копуват от Слънчоглед. Така е, да. Всички са топката. Всички, които взимат арт материали от Слънчоглед. Ей, така изглежда. Топката. Ангел Мирославов. Имам чувство, че се бръкнал в носа и после се го изтъркал върху лицето на шикамар. Тодор Паланков. Симеон Димитров. Сенките са с молив, защото ме е страх да не ги оплескам. Ти си го оплескал вече. Няма страшно. Вече е късно. Венелин Стойков. Значи, имам нова мисия в живота. Тя е следната. Ще направя всичко възможно по силите си да унищожа всяка една тетрадка с редове и квадратче. Катя Уе. Въпреки, че е на такава тетрадка отново, супер е, харесвам. Томислав Иванов. Жата по изобразително ми написа 6. Как мога да не ти пиша 6 за това нещо? Каквото и да е то. Здравко Ебедов. Как се справих? Сърчице. Съмнявам, че той е емотикон, ще ти помогне, ама хубаво е, че си го сложил. Ако трябва да
Той нещо има, не? Аха, той някаква купа сигурно, те не знам. Имам чувството, че някой ти е казал, имаш 5 минути да го отсветиш това нещо и ти просто... Асен Александров. Ай, кажи, че не е хубава. Не е хубава. Отвратителна е. Мария Йорданова. Рисунка на една приятелка. То за неща рисува приятелката. Чудовища, пентаграми тук в очите. Нещо не е наред там. Калина Петкова. Само устните не мога да ги приема. Пръчат на едва емоджи буквално. София Добрева. Какво правите с тия листи, мане? Тоя лист е бил на змята, ритан, смачкан, окален. След той се го взела и се решила да рисуваш върху него. Нямаш ли нови листи? GTA. Grand Theft Auto Sensei. Добре, той не, вече се обетих, че имате някаква група някъде. Смисъл, този път всичките сте ме едитнали с някаква цигара в устата, братле. Демон Велислав. Данот е Искефи. Сега ще видим дали ще има Искефи. Не, не ма Искефи. Ама, чакай, не видях нещо. Кефи ма. Гого Пенчов. Това са трите станда на Пучи. Знам кой е той Пучи. И какви са тия щандове, дето има. Предполагам, че в анимето не е със щупен гръбнак. Кристиан Пиндев. Според мен е много добре тая рисунка, че е сказано. Единственото нещо, което бих да посъветвал е да направиш малко по-интересни контури. Виктория Матеева. Здравей, сенсей. Това е моята рисунка. Надявам се да ти хареса. Това трябва да е бебе Наруто, така ли? Малко пак листа си го влачила по пода сигурно и си го търкала, ама иначе рисунка да ти е окей. Про Долна Геймър. Аз се отказвам вече. Какво правите с тия листи, маняк? Рисунката ти е много добра, човек. Не си на много макефе. Обаче какъв е този лист? Той е отвратителен. Цело си пикал отгоре на него. Стела Генкова. Хелзинг. Изглеждат ми окей сега. Тук не съм гледал как изглеждат по принцип тия герои, не мога да преценя. Малко фона ми е си едно го рисувал третокласник, ама иначе героите са добре. Съмър Долна Зевз. Коя те кефи повече? И съжалявам за сега. Ко ми съжаляваш, маляк? Тя сянка да ти покрива точно централно рисунката, буквално точно където не трябва да бъде. И листът ти е намачкан, и твоя е намачкан, всички са намачкан. Аз не видях един лист, който да не е намачкан. И какъв е този Гоко, маляк? Какво е твоето лице, вижко? Той е избръчкан като той емоджи пак. Илиан Ярославов. Ако искаш, виж другия път. Направо. Чай, че опаднах. Отей тук я снимай. Ел тук я снимай, разбираш ли? От космоса, отгоре с сателита я снимай. Пас. Тея Лилова. Здравей, сенсей. Изпращам ти новата си рисунка. Това е нарисуваната дама. Чакайте, ще не мога да осмисля тук сега. Какъв този чадър отгоре, какво ви си тук? И защо има ръка на куче? Димитър. Рисунка на Wednesday с цветни моливи. На 12 съм. Това може би е най-добрата Wednesday за сега, която съм получавал. Малко в лицето ми е нещо като Волдеморт с този нос, ама доста е добре, да. Станислав Неделчев. Коко и Гуфи. Коко е доста добре. Малко тук трябва да му е още по-дълга талията. Обаче Гуфи си е Гуфи, да. Ама бекграунда ма кефи как съм го направил. Бекграунда е добре. Марина Генова. Рисунка за хейтване. Къде е рисунката тук? Чакай. Е, това е рисунката, предполагам. Кой рисува на такова платно? Даже не знаех, че съществува такова нещо. Иса Аян. Това е мадъра, когато е ударен от чеченеца. Това е мадъра, ако беше морков. Хриси Кръстев. Така, това е рисувано с полска маркер. Е, добре. Интересно. Диня Череп. Според мен ще бъде много интересно, ако направя рисунка на ей тая гума като череп. Как въобще ви идват такива работи на главата, ема? Венета Христова, Сон Гоко. Айде пак, вижте, като се чудиш какъв фон да сложиш, винаги е и такова космос с звездички. Камен Соколов. За пореден път листа е като релефната карта на България. Иво Кочев. Това си ти. Изобщо ли приличам на това нещо? Обиден съм ти, Иво. Карина Господинова. Защо банданата на какаш се разлага? Вижте как ти чекат някакво желе надолу. Мартин Йорданов. Не е Гуфи. Ми не е и Люфи, не знам кой е. И какъв е той рандъм пръст? Тук вижте има някакъв пръст, братле. Елин Колева. Маляка е проволган, но никога не рисувайте тяло на човек в толкова стриктни форми. Никой не е проволгален. Виждали сте някой човек, който да е проволгален? Аз не съм виждал, освен Стив от Майнкрафт. Валентина Петрова. Виждам, че се наблегнала на тая част от тялото.
Виктор Терзиев. Буквално единствената част от рисунката, която не е в сянка, не е рисунката. Здравей, Сенси. Това са няколко мои скици. Лицето или не. Те така си бяха, нали, без лица. Джордж Френки. Мофи. Нямаше смисъл да го правя цялото изпълнение. Димитър Свиленов. Розичка. Розичка, да. Какво да кажа за розичка? Просто роза. Какво да кажа? Мария Вардарова. Той нещо с кой телефон го снима? Nokia 3310. Аз едва не виждам какво има на тази рисунка. Дени Венелинов. Какво? Ти уникално, маляк. Дори не знае как ти го родило главата. Пешо Швепса. Някакъв човек в инвалидна количка, който си гледа сгради. Малко от тая инвалидна количка не знае какви неща е претърпяла, ама изглежда си едно, че се е въргалял с нея по стъпала. Кристиан Иванов. Знам, че е ужасно. Няма да се завърта пак. Няма пак. Николай Иванов. Каква е тая физиономия, маляк? Какво е това? Елмаса Санова. Нож. Хубаво е, че си написала нож, нали? Нямаше да се сетим. Веселин Митев. Арт в Майнкрафт. Получило се е кацало. Не знам как си го направят и нищо, ама бебала. Това е рисунка на живо от същия човек. Я натискай на Майнкрафт по-добре. BG Gamer. Набързо го надраска. Можеш да го снимаш примерно подгоре, под правилния ъгъл, защото така изглеждам кръв на маймуна. Носа ми е като на Майк Тайсън, гледай. Се едно съм го спрескали с тръста тупаника. То не е, че не е така наистина, ама да. Пламен Неделков. Рисунка на Давид. Плизалка, която играе футбол. The fuck? Какво е това, е, маняк? Ами той е за ниска, маняк. Моля ви се, купете си някакви хубави листи. Сега сте ги ритали, сте ги мачкали, сте ги влачали по земята. Виждате ли какво пише тук на тая гръвна? Чакайте, сега ще го покажа отблизо. Виждате, нали? Аха, да. Просто го направете. Ай, не маляк.